Eccio Colano! Thank you.
От съкровищницата на европейския фолклор. Класни и завладяващи изпълнения. Приятелска атмосфера. Възторжена публика. 28 юни, 8 юли 2018 година. 10-ти юбилеен европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Домакини на форума. Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Бургас, Поморие, Свети Влас. 10-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте! Фолклорът. Споделено познание. Минало, настояще и бъдеще. Под това мото предстои да се проведе 8-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет. 8-ият Световен шампионат по фолклор ще се проведе от 23 август до 2 септември 2018 година в Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъдем приятели чрез фолклора. И през 2018 година Черноморски събор Еврофолк ще осигури място за творческа изява на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 15-то издание на събора ще се проведе от 5 до 10 септември в едни от най-колоритните селища на Южното българско Черноморие – Царево и Китен. Черноморски събор Еврофолк е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте!